Стоп! Здравейте, аз съм Краси. Аз съм Криси. Днес ще ви представим шоу, подобно на iCarly. Ето до нас е нашето футболно момичето. Отвътре е мъж. Отвътре се момиче, отвънка момиче. Така ще ви разкажа какво е да бъдеш момиче футболист. Така, играеш в футбол е много полезно. Също и други спортове. Но аз играм в футбол с момчетата от нашия клас, с ученици. И аз съм най-добрата. Сега ще ви кажа моята любима тема. Моята любима тема е да тичам и да играя танци. Ще видим нещо женско от нея, което да й харесва спорта. От момичешките неща, кое най-много ти харесва? Ами, не знам. Много малко неща. Сега не се сещам. Кажи ми едно. Леко надълго. Обувките. Какво за обувките? Най-ти харесват от женски неща. Да. Говорим за спортове. От женските спортове, кое най-много ти харесва? Да скачаш на въже, да играеш на обръч. Да игра волейбол. Добре. Нещо друго харесва ли ти от момическите неща? Момическите спортове? Да. Хубав е тениса. Хубав е тениса. И да, това е. Добре. Друго, какво можем да кажем за папа? Сега искам малко да кажа нещо. Че не е лошо и не е нещо гадно или да ти се подиграва, че момиче играе в футбол. Никога не се зачеквайте. Ти, примерно, може да си добър към футбол, но не може да си добър към да скачаш на въже. Но никога няма да се предавате, ако ви кажат, че не можеш да играеш в футбол. Че си момиче и играеш в футбол. Никога не им се връзви. Ти ще правиш каквото си искаш, това е твой любим спорт. Сега ще ви покажем и една красива градина в Баня. Да. Ето вижте, едни такива красиви червени рози. Ето тази още не е не е цъфнала. Не е цъфнала, да. Ето вижте и тази. Сега да видим другите цветя. Вижте какви красите. Тоест, нека да се върнем към друга тема. Темата тази този път е днешната тема, всъщност сега темата е да танцуваме. Добре. Ще ви кажа, че сега ще сменим песента. Ще танцуваме за последно някаква малка песен. Да. Ето, деца, трябва да слушате такива музики с пригод. Сега ще ви кажем последни думи. С бройни минути ще направим друга серия. Ако ви харесва, натиснете лайк или напишете коментар. Това ще показваме на всички участници на нас и нашия човек, който ни снима. Ако харесвате нашето предаване и шоу, абонирайте ни. И може и вас да ви включим. Само ни се обадете и ще оставим нашия номер.